Да възпитаме емоционално интелигентни деца е едно от водещите ни задължения като родители и като учители. Самата аз съм предучилищен педагог и майка на две прекрасни момичета в първи и в трети клас. Ежедневно се сблъсквам с всякакви емоции, както на деца, така и на възрастни, разбира се. Ние самите, когато сме малки личности и се учим от околните, е много важно да разграничаваме емоциите си. Тоест да знаем кога сме тъжни, кога сме радостни, кога завиждаме, кога сме ядосани, кога сме притеснени, кога сме учудени. Всичко това е много добре да го разграничава децата още от съвсем малки. Да разговаряме с тях върху тези техни емоции и всъщност какво чувство им носят те. Как можем да ги подобрим, т.е. негативната емоция да я превърнем в позитивна такава. Да размишляваме върху това, ако някое детенце се е държало по определен начин, то каква емоция е носило в душата и в сърцето си, а как е можело ние да му помогнем всъщност. Ето тази книжка Флъфи в света на емоциите изключително описателно показва на дечицата и на нас като родители колко е лесно всъщност да разкажем на децата какви са емоциите и какво предизвикват те у нас. Книжката е с изключително красиви илюстрации и е толкова интересна, че моите деца още от първия миг бяха завладяни, както от илюстрациите на сладките човечета, така и от самите разкази, които определено ги трогнаха. Мен също ме трогнаха като майка и аз наистина като предучилищен педагог съм наясно колко е важно децата наистина да са наясно с емоциите си и с това как могат да помогнат на своето приятелче, на своето другарче, когато е в труден момент. Именно книжката Флъфи в света на емоциите изключително много ми помогна да разкажа на децата ми за негативните емоции, както и за позитивните, разбира се, да наблягаме на тези позитивните и всъщност когато имаме негативни да се опитваме да помогнем първо на себе си и разбира се на второ място на отсрещния човек, с когото комуникираме. Препоръчвам горещо тази книжка. Наистина толкова емоция има в нея, че може да трогне всяко едно дете. Препоръчвам.